81 милиона лева допълнително по две мерки срещу коронавируса отпусна правителството на извънредно неприсъствено заседание. Как са разпределени средствата? Кореспондентът на БНТ Иван Янев стана доброволец в COVID-отделението в болницата в Казанлък, след като разбра, че там има само една медицинска сестра, а болните са поне 30. Каква помощ оказва и как се справя? Трудно е. Има огромна нужда от санитари, от медицински лица, от хора, които да бъдат тук, за да обслужват пациентите. Новите стопани на Белия дом. Коя е Камала Харис, първата жена вицепрезидент на Съединените щати? Фокус върху нейната личност. Това е по света и у нас в 18. Добър вечер. Правителството отпусна 81 милиона лева допълнително по две мерки срещу коронавируса на извънредно неприсъствено заседание. Николай Минков ще ни каже сега къде ще се насочат средствата и за какво. Ники, добър вечер. Добър вечер. Средствата се насочват по две основни направления. Първото е за болниците, които са разкрили над 50% COVID легла, както и за закупуване на така наречените бързи антиген тестове. Тук правителството заделя 65 милиона лева. Други 16 милиона лева се насочват в доболничната помощ и по-специално за разкриване на бързи COVID зони и за възнаграждение на общо практикуващите лекари, които работят в условията на епидемията. Вижте подробностите. По линия на бюджета правителството отпуска 50 милиона лева за болниците, които осигуряват над 50% от легловия си капацитет за пациенти с коронавирус. Други 15 милиона се заделят за закупуване на бързи антигенни тестове. Всичко това е в резултат от предприятата от нас следваща стъпка в резултат на плана, който следваме при повишаване на заболеваемостта над 300 на 100 хиляди души население. От резерва на здравната каса се насочват 6 милиона за разкриване на бързи COVID зони в поликлиниките и още 10 милиона, с които ще се изплатят по 1000 лева на GP-тата, работещи в условията на епидемия. Премиерът обясни, че целта на мерките е здравната система да има 100% готовност да окаже помощ на всеки влошил се. Вече имаме един медицински протокол, в който хората, които се настаняват на домашно лечение, личните им лекари, затова ги включихме и тях, затова давам и на тях допълнително по 1000 лева, за да може целият потенциал на здравната система да бъде изправена срещу тази пандемия. Премиерът поиска система за анализ на преминалите заболяването. Сачева, Ангелов, Дончев, искам много добре да помислите. Как да отличиме тези, които вече са преминали за болестта? Те трябва да работят, трябва да включим личните лекари, максимално да ги ангажираме, за да има кой да ни следи медицинския протокол в къщи. Тези, които не са се срещали вируса. Те може са по-здрави, по-млади. За тях важат правилата за дистанцията, за маските и да се предпазват да не разпространяват. Те работят. На тях не трябва да им се пречи да работят. Той обвини опозицията, че политизира епидемията. Не, вие не може да ми говорите, че искам да купя избори, като се грижа за хората. От години наред пак съм ги обичал, но фискалната рамка е била по-важна за пътя на България. За това съм го правил. Сега трябва да запазиме хората. Плюс икономика. С промяна в закона за личната помощ, кабинетът заложи в бюджета за следващата година 214 милиона лева, с които се гарантира, че 80 000 деца и пълнолетни хора с увреждания ще имат достъп до личен асистент. Паралелно с това са заделени 85 милиона за асистентска подкрепа.
Остър недостиг на медицински персонал в няколко града в страната. В отделни здравни заведения буквално няма кой да се грижи и за болните в COVID-отделенията. В Русе няма свободни легла за болни с коронавирус. В Карлово медицински лица подадоха молби за напускане. Областният управител пък поиска оставката на директора. Сериозни проблеми и пред обособяването на първата изцяло COVID-болница у нас, Пловдивската Свети Мина. Преоборудването и започна от днес. Осигурени ли са нужните специалисти и апаратура? Подробностите от Деница Турньова. Именно въпросът откъде ще дойде допълнителния медицински персонал и кой ще поеме финансирането на новата структура, създаде значително напрежение около обособяването на Свети Мина като първата COVID-болница у нас. В нея няма да се лекува тежките случаи, тъй като няма специалисти, инфекционисти и достатъчно апаратура. Преструктурирането и така или иначе вече започна. Днес бяха разкрити 22 нови легла за пациенти с коронавирус. Проблеми с лечението на пациентите с COVID-19 има и в Карлово, където от инфекциозното отделение алармираха, че заради липса на медици ситуацията е критична. Подобна е ситуацията и в Русе, където една от болниците само за ден регистрира 100 заразени от персонала. Ето и подробностите. Още 30 легла за пациенти с коронавирус ще бъдат разкрити в болница Свети Мина до сряда, а до 16 ноември здравното заведение трябва да разполага с общо 150 легла. Медицинският щаб в Пловдив настоява да се осигури и 24-часова възможност за консултация на пациентите с анестезиолог. Директора на болницата обаче алармира, че има нужда както от допълнителен медицински персонал, така и от апаратура. Разполагаме с един респиратор, с кислородна система, която работи, функционира категорично, но не всички постове имат накрайници. От областния кризисен щаб уточниха, че болницата няма нужда от респиратори, защото интензивното лечение ще се осъществява в други здравни заведения. Там никога никой не е смятал, че ще се гледат интензивни случаи не заради друго, а защото просто няма такива специалисти. Могат да имат респиратори, но няма кой да работи с тях. От общината бяха категорични, че не могат да поемат разходите по преобразуването на лечебното заведение и настояват за помощ от държавата. Отворено става и въпроса с персонала. Големият дефицит на кадри е и тук. Още повече, че в двете общински болници средната възраст на хората, работещи там, е доста над 60 годишна възраст. Заради липса на персонал в болницата в Карлово пациентите чакат дълго време да бъдат прегледани. Близо 5 часа пред кабинета стоят Христина и нейния съпруг, който е със съмнение за COVID. Беше му лошо, бяхме тръгнали за изследване. Взеха му кръв, тръгнахме за снимка, обаче още не е прегледан. Дори Христо да бъде прият в COVID-отделението, там няма медицински сестри и лекари, които да се грижат за пациентите. Управителя обещава промени. Доста лекари са готови да помогнат. Ще станат поне 4 лекара, освен това още 2 рехабилитатора се съгласиха. В русенските болници няма нито едно свободно място за пациенти с коронавирус. Очаква се още утре да бъдат обособени 22 легла в онкоотделението. В същото време расте и броя на лекарите с COVID-19. Само в една от болниците след направени антигенни тестове се оказва, че са заразени 100 души от персонала. Много трудно се справяме, изключително трудно. Специалистите ни, някои от специалистите ни работят по 24 часа. Много често се налага лекари, които са на смяна, да изпълняват сестрински задължения, защото просто сестрите не стигат. Общо практикуващите лекари в Русе ще преминат онлайн обучение, за да преценяват кои пациенти могат да останат на домашно лечение. Целта е да се разтовари натиска към болниците. Кореспондентът на БНТ Иван Янев отнес е доброволец в болницата в Казанлък. Няколко дни той ще работи като санитар в COVID-отделението. Взел решението след като се разбрало, че само една единствена медицинска сестра в общината, работеща в извънболничната помощ, се е съгласила за доброволческата кауза. Отделението за болни от коронавирус в Казанлъшката болница е препълнено. В момента там са настанени 33 души с COVID-19, за които се грижи тази единствена
на медицинска сестра доброволец. Сред заразените има лекари и служители от персонала. Болницата има остра нужда от санитари, медицински персонал и доброволци. Заради голямото натоварване, днес поредната медицинска сестра подаде молба за напускане. Дежурството на Иван Янев започва с дезинфекция на 10 стаи. Времето го притиска. В същия момент трябва да започне и раздаването на закуската. Следва смяна на болничното бельо, отново почистване, след това идва поставянето на системи. Казва, че човек, който на час обикновено пуши по 6 цигари, днес първата запалена е в 12 на обяд. Ето какво сподели още Иван Янев. Близо 6 часа дежурство вече. Видях системата отвътре. Видях, че тя не е добре смазана. Има много пробойни проблеми. Видях това, което обясняваха всички експерти. Видях починал човек от COVID. Видях напуснала медицинска сестра заради ниско заплащане. Трудно е. Има огромна нужда от санитари, от медицински лица, от хора, които да бъдат тук, за да обслужват пациентите. А те наистина са в много тежко състояние. 70% от пациентите, които са настанени тук в отделението, са на кислородна терапия. Дишат трудно, почти не се хранят. И единственото нещо, което остава, да се молят всичко да бъде наред. COVID-зони вече се обособяват в столичните поликлиники. В част от тях вече има помещения за прегледи и тестове на пациенти със съмнение за коронавирус. Идеята е чрез COVID-зоните да се намали натискът върху болниците в София. Кога ще заработят и кой ще може да търси помощ в тях? Вижте в репортажа на Алеша Шаламанов. За COVID-зоната в столичната 12-та поликлиника е обособен отделен вход. Иван Иванов е сред общо практикуващите лекари, които ще дежурят в COVID-кабинета. В началото на дейностите ще има сериозен поток от хора. Може би в началото ще е по-трудно. COVID-зоната ще работи от 8 до 16.30 часа в делничните дни. Освен лекарски кабинет, в нея ще има и рентген. До него ще се стига през коридор, по който ще минават само пациенти със съмнения за коронавирус. Личните лекари ще насочват към нас тези пациенти с направление за рентгенова снимка, с направление за клинични изследвания от клинична лаборатория, като антигенните тестове ще бъдат безплатни. В COVID-зоната няма да откажат преглед и на хора без направление от личния лекар. Нашия апел е да идват хора, които имат такива симптоми, а не само за да си направят тестване, за да спят спокойно. Всеки лекар или специалист, който работи в COVID-зона на поликлиника, ще получава по 1000 лева към заплатата си, а за всеки преминал пациент дежурният екип ще си дали по 10 лева. Изключително трудно ми беше да подсигуриме лекари, които да поемат консултациите. В COVID-зоната на 12-та поликлиника ще помагат и двама специализанти от Пирогов. Здравният министър и Лекарският съюз са обсъдили издаването на електронни направления за тестове от личните лекари. Ние смятаме, че на първо време ще трябва да може да се назначават антигенните тестове, като тестове, които излизат в рамките на работния ден. По-бързо ще бъде диагностиката и по-бързо ще бъде терапията. Все още не е ясно кога личните лекари ще получат право да издават направление за тестове за коронавирус. Очаква се първите COVID-зони в няколко столични поликлиники да заработят до края на седмицата. По-малко са заразените с коронавирус през изминалото денонощие, както и направените тестове обаче. Данните показват, че още 675 души са носители на вируса. Остава висок процентът на заразените. Над 31% са положителните от направените само 2151 PCR теста. Увеличава се броят на пациентите в приетите в болница 3822. Оздравелите за денонощието са 603. Още 33 са починали.
Ако договорът за добросъседство между България и Република Северна Македония се изпълнява и не се търсят начини за заобикаляне, то той дава всички гаранции да се решат отворените въпроси. Това заяви външният министър на България Екатерина Захариева след онлайн среща по първото съвместно председателство на Берлинския процес за Западните Балкани. Колегата и Бояр Османи допълни, че договорът е отлична рамка за преодоляване на различията. Само в последните няколко месеца ние спряхме да ги броим след 10 000. Имаше над 10 000, меко казано, негативни публикации. Те по-скоро аз би ги определила като език на омразата към България. Не бива това да продължава. Мога само да потвърдя, че България е и ще продължава да бъде една от държавите, които ще поддържат страните от Западни Балкани, в това число и Република Северна Македония, към пътя, по който е тръгнала. Разбира се, обаче, те също трябва да понесат своята отговорност. Договорът за добросъседство е отлична рамка и формула за надминуване на разликите, които постоят помежду двете държави по однос на сите прашни. Сметам дека продолжувањето и динамизирањето на имплементацијата на овој договор со добра воља, со фокус на заедничката иднина помеѓу двете држави е единственото решение. Камала Харис ще е силната жена, вицепрезидент на държавния глава Джо Байден. Родена през 1964 в Калифорния, юристка по образование, тя изгражда кариера в правораздаващите органи. Първата жена станала втория човек в Съединените щати, има зад гърба си живот, белязан от прецеденти. Дъщеря на имигрантка от Индия и баща роден в Ямайка, Харис се смята за американка в уникално положение да представлява смятаните за маргинали в обществото. Още за новия номер 2 в американската изпълнителна власт от Мартин Гицов. Първа жена областен прокурор на Сан-Франциско, първа жена главен прокурор на Калифорния, първи индоамериканец в Американския сенат, първи индоамериканец кандидат за президентска номинация на голяма партия. Това са част от прецедентите в живота на Камала Харис. Скоро ще бъде и първата жена вицепрезидент, а ако Джо Байден не се кандидатира повторно, би могла да стане и първата чернокожа жена на държавното кормило на Америка. Може да съм първата жена вицепрезидент, но няма да съм последната, защото всяко малко момиченце, което гледа тази нощ, вижда, че това е страна на възможностите. Ранните си години прекарва в Канада. На 13 организира успешен протест срещу забрана децата да играят на ливадата пред жилищния и блок. Камала Еченге под това мото минава кариерата и в правораздаването, където води дела срещу насилието на банди, наркотрафик и сексуални посегателства. Успява да увеличи осъдителните присъди. Като кандидат за президентската номинация на демократите влиза в конфликт с Джо Байден, като го опреква за предишни негови позиции по расови въпроси. Кандидатурата ѝ е неуспешна, но през март предложи подкрепата си на Байден. Фактът, че той е избра за партньор в екипа, свидетелства, че конфликтите им са останали в миналото. Харис влиза в Сената от Калифорния, като побеждава бившия кмет на Лос-Анджелис Антонио Виларайгоса. Като сенатор се отличава със строгия и проницателен начин, по който препитва номинираните за различни длъжности, като съдии във Върховния съд или главен прокурор на Съединените щати. Избраните Байден и Харис трябва да убедят републиканската партия, която е толкова привързана към Тръмп и тръмпизма от много години, да работи синхронно с тях за напредък по приоритетите на американския народ. Нежната половина от новоизбрания президентски тандем в Съединените щати по конституция може да оглави държавата в случай на смърт, оставка или отстраняване от поста на титуляра. Ако избрания за президент почине в преходния период или откаже да встъпи в длъжност, избраният вицепрезидент става държавен глава в деня на инаугурацията. Седмицата започва с оптимистична новина за борбата с коронавирус. Американската фармацевтична компания Pfizer и германският и партньор BioNTech обявиха проби в разработването на ваксина. Резултатите от третата фаза на клинични изпитания на техния продукт сочат над 90% ефективност пред отвратяване на заразяването с вируса. След като натрупат повече данни за безопасността на ваксината, компаниите ще поискат разрешение за спешното й прилагане в Съединените щати.
щати. Реакцията на финансовите пазари потвърди значимостта на новината. През септември Европейската комисия подписа договор с компаниите за закупуване на 200 милиона дози от името на всички държави от общността, които да бъдат доставени след доказването на безопасността и ефективността на произведената ваксина срещу COVID-19. Следващият репортаж е за една кауза, която успя. За два дни 12 фирми и граждани събраха необходимите средства, за да може и във Варна да се взима кръвна плазма от преболедували COVID-19. Така след София, центърът във Варна става второто място в страната, в което ще може да се дарява така необходимата плазма за лечение на болни с коронавирус. С осигурените близо 53 000 лева, районният център по трансфузионна хематология плати 100 сета за кръвна плазма, консуматив, без който извличането е невъзможно. Сетовете за животоспасяващата кръвна плазма с антитела се очаква да пристигнат във Варна до дни. В Центъра по трансфузионна хематология вече има 4 специалисти, които са обучени да работят с тях. 100 сета за 100 дарители, които могат да помогнат на 300 болни. Консумативите са за еднократна употреба и след изчерпването на първата партида ще са необходими още. В момента в кръвния център се подготвят помещенията, където ще се дарява плазмата. Задължителните помещения са с индивидуален особен вход, помещение за почивка на дарителите, туалетна, лаборатория и мястото, където ще бъдат разположени машините и леглата за самото даряване. Организаторите на кампанията за набиране на средства са готови да помагат и още, за да се купят ново количество сетове и техника за съхранението на плазмата. Като най-голямата ни амбиция е дори да съберем достатъчно пари, за да купим този много скъп фризер, който е за съхранение на плазма. Най-важното е да дарят плазма, когато центъра заработи, за да може да помогнем на всички крайно нуждаещи се и да бъдем активни дарители, когато това не се дава като възможност. Желаещите да дарят кръвна плазма във Варна са много. Тази седмица ще бъдат определени подходящите донори. Те ще минат задължителните изследвания, ще бъде оформена и документацията, така че като пристигнат сетовете, веднага да започне извличането на плазмата с антитела. Протестна акция под наслов «Леглата на лекуват сами» организираха от отровното трио и Изправи се БГ на Майя Манолова пред Министерския съвет. Протестиращите разпънаха легла и поставиха лекарски престилки и слушалки, за да изразят недоволството си от ситуацията в здравната система. Те обвиниха правителството в лошо управление на кризата с COVID-19. На днешната демонстрация се появиха и контрапротестиращи. Те освиркаха демонстрацията и се обявиха за правителството и казаха, че овладяваме епидемията по-добре от другите страни. Двата лагера взаимно се обвиняваха, че са получили пари за да протестират. Между протеста и контрапротеста застанаха полицейски служители, които не позволиха да се стигне до сблъсъци. Протести в Грузия срещу изборните резултати за парламент. В Тбилиси десетки хиляди демонстранти се опитаха да блокират сградата на Централната избирателна комисия. С сълзотворен газ и водни оръдия полицията се опита да разпръсне протестиращите. Това не е битка на опозицията. Това са обикновени грузинци, които се борят за свободни избори. Те се борят за свобода. Демонстрантите настояват за анулиране на парламентарните избори, които се проведоха на 31 октомври. Твърдят, че са фалшифицирани. Според официалните данни, партията Грузинска мечта е спечелила 48%, а най-голямата опозиционна партия Единно национално движение има 27% от гласовете. Заедно опозиционните партии не успяха да съберат също достатъчно гласове, едва 46%. Опозицията отказва да влезе в новия парламент. Грузинска мечта е създадена през 2012 от бизнесмена Бицина Иванишвили. На изборите същата година партията слага край на ерата Михаил Саакашвили и на управлението на Единно национално движение. На среща имаме олигархия, която превзе властта, но ние сме горд народ, който никога няма да загуби. Протестите са съпътствани от строги мерки срещу COVID-19. Икономиката на Грузия пострада сериозно от пандемията. От нас влиза в сила и вечерен час от 22 до 5 часа сутринта.
Руската полиция задържа войник, заподозрян за убийството на трима негови колеги във военна база край Воронеж. 20-годишният Антон Макаров е бил спрян в автомобил по пътя към Оренбург, където живее семейството му. Смята се, че е убил с брат два офицер от поделението, за да вземе служебното му оръжие, с което открил огън по други войници. За залавянето му бяха използвани хеликоптери, дронове, сили за борба с безредиците и 100 души от Националната гвардия. Военната служба в Русия е задължителна и е една година за мъже между 18 и 27 години. Следва предаването още от деня с Поли Златарева. От мен довиждане.